По тази диаграма, която виждате, се прави баланс на събирателната точка, която е свързана с силата и енергията на човек. Измерваме я с 100% линийка, в която има и свидетел на събирателната точка. В тази събирателна точка трябва да се намира в този трапец. И в зависимост от положението ѝ, човек се чувства по различен начин. Тези, които събирателната точка им се намира в дясната част, те са с хиперфункция, работливи, неуморни и с склонност към подагра. Те претоварват черния дроб и склонност към подагра. А другата част, които се намират в ляво, това са хора с забавена функция на организма, склонност към депресия и съответно и склонност към диабет. Тук е точката на меридиана на панкреаса. В долната част на трапеца е линията, която е критичната линия на живота. И независимо на кой меридиан се намираме, ако сме близко до критичната линия на живота, човек се чувства с много ниска енергия и освен това могат да му идват и суицидни мисли за самоубийство. Вдясно се виждат и енергията. Значи, по принцип за мъжете тази точка трябва да бъде на централния меридиан на точка 18, а за жените на точка 19. И това са фактически тук е на критичната линия енергията е 0, а тук на тази линия е 100%. И ако точката се намира примерно тук на това място, това означава, че човек има около 20% енергия, т.е. чувства се уморен, изтощен, затворен, няма желание за действие. Сега ще покажа конкретно как се работи. Но ако тази точка, обаче, ако тя се намира извън този трапец и е в дясно, ляво или нагоре, тогава вече тук говорим за психични заболявания и различни депресии, които са по-тежки. Идват и различни мисли, които са свързани с някои смятат, че са Хитлер, други, че са някакви такива същества. И затова е важна тази точка да се знае и евентуално да се балансира, да се доведе в средата на централния меридиан. Това е в зоната на тимуса, което е. Тук трябва да се постави снимката на човека. Ето тук е една снимка, която е поставена така, за да не се вижда на кой е. И фактически ние трябва да намерим за този човек къде се намира събирателната точка, като тя трябва къде ще даде 100%. И в началото слагам си ръката така и ако ми даде, че както в случая е 100%, значи точката се намира под ръката ми. И тогава измествам назад с един меридиан. Продължава да бъде 100%. И тогава вече проверявам, идвам тук се връща, се виждате на 80, значи тя се намира по червения меридиан, по
меридиана на стомаха. И тогава проверявам за по-бързо, в долната част ли е на меридиана, тук показва 90, значи е в горната част. И тогава тръгвам точка по точка да я търся. Тук показва към 95, 98 и ето е тук, където е 100. Виждате отклонението, фактически това е мъж и отклонението е само по хоризонтала. Т.е. това означава, че той ще има проблеми, като се знае меридиана, че има проблеми по храносмилателната система и вероятно, тъй като това е в тази част, която е с хиперфункция, вероятно може да има язви на стомах. Самото балансиране се извършва с кристал, който трябва да е островър, независимо дали има пукнатини в него, но важното да е островър. Значи поставяме го в точката, в която в момента е 100. Тук го държиме минимум 2 минути и след това го преместваме с една точка надясно, за да се доближиме към централния меридиан. И тук трябва да го задържиме 2 минути и когато вече са изтекли тези 2 минути, като измериме, вече новата точка трябва да ни даде 100. А ако се върнем на старата точка, тя вече ще даде някъде по-малко, ето 90. Мести се по една точка на ден. Но на другия ден трябва да се провери дали се е запазило преместването или се е върнало. Ако се е върнало наново, я преместваме и на следващия ден, ако си е тук, на следващия ден е преместване в централната част на централния меридиан и с това се приключва за момента, но разбира се, трябва да се следи периодично, седмично или ежедневно да се следи дали тази точка не се връща. Ще разгледаме и друга снимка. Пак започваме от тук и виждаме, че достига до към 75, значи точката не се намира под ръката ми, не е в дясно. Преместваме с един меридиан. Ето стига до 80. Преместваме още. Стига до 90. И от тук вече тръгваме надолу, тъй като нямаме цели меридиани. Ето тук е 95. Меридиана на жлъчката 98. И тук това е меридиана на панкреаса е 100%. Значи тук, ако продължително време престоява тази точка при този човек, той ще развие диабет, тъй като това е меридиана на панкреаса. И отново тук наместването пак е с планинския кристал. Значи поставяме го 2 минути да седи тук в тази точка. И тъй като те са много близко с меридиана на жлъчката, след това прескачаме този меридиан и отиваме на меридиана на черния дроб. Задържаме тук, докато новата точка ни даде 100 или трябва да е повече от, по принцип повече от 2 минути. И след това вече проверяваме ли състоянието. Виждате, че това е новото. И на следващия ден, както казах, трябва наново да се провери дали е тук или се е върнала. Ако се е върнала, наново местим. И след това има два варианта. Или да се мести тук нагоре,
и след това да се тръгне към центъра, или да се мести така, за да стане по-близко до централния меридиан и от тук вече да се дойде където трябва да бъде. Това е за събирателна точка. Значи тук трябва да се знае, че при всякакви негативни емоции, стрес или фалит и разни други ситуации, тази точка много бързо може, от която се намира в центъра, да слезе в долната част, да се доближи до критичната линия, и затова непрекъснато трябва да се наблюдава, особено когато има някакви такива емоции, стрес, и наново да се балансира. За да се започне някакво лечение, най-добре най-напред да се направи баланс и след това да се започне лекуване, особено на психични болести, на тревожност, на депресия, за да има успех при лечението. Преди започване на наместването на събирателна точка е добре човека да бъде изчистен от негативни енергии, от тежки метали, от токсичност. Същото е да самата снимка или коса да се постави на диск, за да може да се изчисти също от пипане от други хора, от всякакви други енергии. Също се отнася и за планинските кристали, с които се работи. Те трябва да се чистят, тъй като кристала поема всякакви енергии и желателно е преди да се започне работа да се поседи 2-3 минути, за да се изчисти, да остане чист, за да може да поеме енергията на точката и да може да я пренесе.